За мен е голяма чест да ви приветствам днес на тази дата, на този хълм, на който преди 142 години българските опълченци сътвориха един истински подвиг. Те запазиха от плен самарското знаме. Не го предоставиха на врага и благодарение на своята кръв, благодарение на своята саможертва, самоотверженост, те направиха така, че за Стара Загора да се говори. За Стара Загора се говори с слово за един голям подвиг, за един истински български дух, за един истински старозагорски дух, благодарение на който в последствие Стара Загора е възстановена. Защото след битките при Стара Загора, Стара Загора е срината до основи. И се иска много упоритост, много труд, много самоотверженост, за да бъде възстановен този град, който ние всички виждаме пред нас. Защото той е построен върху костите на нашите деди. Такъв е нашия дух на старозагорци. Ние сме трудолюбиви, ние сме горди, ние помним и носим признанието за подвига, който нашите деди оставиха. Затова се радвам, че всички тези официални гости днес с нас, за да уважат нашата почет към онези отдали живота си, за да има Стара Загора, за да ги има старозагорци и да имаме своето светло бъдеще. Благодаря ви, поклон на всички и нека да помним винаги и да носим в сърцата си онези, заради които днес нас ни има.